наше. Всичко е наше. Джони Тест. Джони Тест. Това е животът на нашия Джони Тест. Всичко е наше. Джони. Това е животът на Джони. Това е животът му. Това е животът на нашия Джони Тест. Джони Тест по идея на Скот Фелоус. Джони е ограничен. Сценарист Денис Даунер. Аз съм гений! О, да, така е, сър. Нямам търпение да чуя. За новата ви играчка за децата на Бекон. О, да! Съставих идеалния план да се отърва завинаги от децата на град Бекон. Особено от този десантник, Джони Тест. На това нито едно хлапе не може да устои. Видеоигра! Но не обикновена, а затворническа видеоигра. Когато децата я включат, ще се случат две неща. Първо, ще освободят армия от роботи-надзиратели, които ще заловят Джони Тест. И второ, надзирателите ще приберат в затвора всички деца, които играят играта. Няма начин да не успее. Още един скок и ще съм на ниво 119. Да! Спечелих! Да! Спечелих! Победих! Сега какво? Няма друга игра? Толкова ми е скучно! Джони иска нова игра! Нова видеоигра! Казва се без изход! Какви са шансовете? Пожела си нова игра и ето я. Искам сандвич с пържола! Погледни го, пак играе смешна видеоигра. Говорете си! Това не е честно! Определено улучих тези роботи! Хвали Джони Тест! Хвали Джони Тест! Помощ! Помогнете ни! Разработваме замърсители, които ще спрат топенето на полюсите. Няма значение! Аз се топя! Трябва ми оръжие! Два робота ме преследват! Аха! Играех на една безплатна затворническа видеоигра, улучих двама роботи, но вместо да експлодират, те изскочиха от екрана и ме подгониха! Хвали Джони Тест! Хвали Джони Тест! Добре, какво става? Не знам! Аз просто... По-добре, погледни. Хвали Джони Тест! Хвали Джони Тест! Това не се вижда всеки ден. Предлагам да натупаме малко роботи. Хвали Джони Тест! Само аз ли намирам това за лоша идея? Мисля, че е време за една бейсболна тренировка. Това се казва голям шлем. Хвали Джони Тест! Това не го очаквах. Къде отидоха? Нямам представа, но се обзалагам, че има нещо общо с новата видеоигра на Джони. Към лабораторията! И това ако не е Джони Тест! Най-после успях да те тикна там, където отдавна мечтаех! В затвора! Нека да позная. Това е отмъщение, защото аз те пратих в затвора и част от плана да се отървеш от децата. Отново. Да! Но този път ще успея! Вече затворих по-голямата част от клапетата. Скоро ще хвана всички до едно. И ти нищо не можеш да направиш, за да ме спреш! Плахове, постарал се. Това е играта, която играеше Джони в фотонния микроанализатор. Въвеждам кода и бинго! Вътре сме. Пусни ме навън! Пусни ме навън! Леле! Дънкови затворнически дрехи. Демодеят. Добре, изолирах кода за достъп на играта, но кодът за изход все още ми обядва. Докато го разбием, поне може да пращаме неща на Джони и Тюки, за да им помогнем да избягат от килията. О, старата торта с трион вътре. Класика. Супер! Това вече е нещо. Шоколадова торта. Кой шегува ли се сме в момента? Този ключ е отговорът. Гарантирано отваря всяка врата. Супер! Точно това ми трябваше, за да избягам от тук. Безнадежден случай. Трябва да влезем при него. Тази кала е много неприятна. Дано не е това, което си мисля.
Да, грахова супа. Това не е на хубаво. Хвани Джони Тест. Какво има, Джони? Не си ли доволен от гостоприемството ми? На това гостоприемство ли му викаш? Да! Имам код за достъп! Супер! Ще влезем в играта и ще спасим Джони, Дюки и останалите. Ще ни трябва някаква маскировка. И ти ли мислиш същото като